Здравейте хора, намирате се в третото видео на Полудяхате с нас. И тази къща не е нашата къща, само не се бъркате с тази къща. Тук просто снехме интрото. И да, Антонио, кажи какво правихме миналия път, защото нищо не помня. Ами, миналия път се бихме с Лордана в миналия епизод. И да, бяхме в пещерите май. Това беше целият епизод. Не помня. Не, и намерихме на това място. И сега ще ви заведа до новото място. Много къщата е готова, само трябва да преместим нещата. Да ги сложим по честовете. И някои неща не ги намерих и затова е малко скучно, но няма значение. Това е хубавото мостче. Антонио, къде се започва тази къща, бе? Тихо е, знаеш какво хубаво място намерих. Готова ли То си? хубаво място, ама бая далеч. Хайде. Как ще е далече, бе? Много е близко. Готова ли си? Да. Айде. Малко гледа към залеза гледа, хора. Нямам храна. Залеза. Залеза! Чайте да ям първо да му отичкам. Хайде. Има би! Да, това е. Отстрани. Леле. И там са честовете. Гледай. Скивай, какво става тук? Преместих и честовете, много важно. Да, ето това е къщичката ни. Не беше светил малко, ще ни гръмни някой крипър къщата. Няма нищо, те гръмнаха пети, аз запълвах, така че ако намериш някаква дупка от крипър под дърта. Трябва да разгледа малко. Да, разгледай. Мале. Amazing. Някои нещата не трябва да ги има, но импровизирах. Да, отзад няма никакви прозорци и това ме дразни. Откъде си намерила картини? Направих ги. Как? Имаме кожа. И нещо друго трябваше. Може да прави картини? Да. Това го знаех. Да, може. Ни трябват книги, защото тук е празно. За enchanting table. И за enchanting, и за... за тези bookshelves. Старата база. Какво? Напомни ми на старата база, която направих. Да, ама е малко по-малка. Да, малко по-малко. Доста по-малка. Много носталджик. Имаме и тераска, много е яка. Тук имаме тераска. Да, от YouTube я правих, принципно. Избрахме хубав туториал, защото ние не мога да правим. Поне аз не мога да правя къща, де. Аз съм много зле направен на къщи. Да. И Антония. Точно така. И принципно тук трябва да има нещо, тук трябва да има нещо, но твърде сме бедни. И затова е празно. И тук трябва да има. Но това е друг въпрос. Ще обиколим. И тук трябва да има. Кой трябва сега? Фермичко. Ела. Ферма за животни нямаме, но виж, ела, виж какви хубави стълби съм направила. И да, това ни е фермичката, която направих. Как е? Тук нещо ще дойде и ще ни изруши фермичката. Ще стъпи така ще стъпи. Не! Ще направим ограда. Ще го направим... по-голяма фермичката. Ще го таковаме, ще направим по-голяма. Сега това е само за обосновка. Да, гледай какви хубави стълби, които малко трябва да ги украсиш. Защото ти го можеш това. Какво трябва да направя, че не чух? Да украсиш стълбите, да са по-красивки. Ай. Да. Това не е за теб, къш. Кое? Ето, аз за теб. Мерси. Тук са твоите неща. От долния чест. Тук в този чест. От долния чест. Иначе тук е всичко. Отгоре дед беше. Всичко твое е моя багаж, тук една кутийка. Сега. То всичко ще е общо накрая, така че споко. Верно, може би сега къде ще ходим за село и за пустиня? Айде за двете. Айде. На мен са ми малко честовете, между другото. Ела да видиш, ела. Тук има идея да сложим още честове, защото на мен са ми малко честовете. Тук. Някъде. Или някъде. Смогай, като искаш, само гледа да стане тук. Честове.
Направи си база от честове. Това Да, ще бъде най-ефективното нещо. да, айде и тук да направим, защото няма enchanting table. Трябва да направим някакъв. Тук ще го направим, тук ще да го направим. Тук ли? Или да отиде надолу. Да направим още. Надолу подземие. Не знам, както искаш. Защото не знам. Или е тук да направим. Не, тук не. Не знам. Или да направим... Не, няма да разрушаваме покрива. Твърде много се мъчих този покрив. Ела бе, дивак. Ох, мале. Стой. Коня ли тормозиш в момента? Трябва ни магаре. Отива за магаре. Е. Няма нито едно магаре тук. Нито едно. Ти му чуха, че искам магаре и избегаха. Добре, айде да ходим, пък ще намерим по пътя някакво. Добре. Вземи коня. Що? С него, може би. Само едната ли ще е с кон? Ти си вземеш ти също кон. Ох, че да умра. Ой, вземи някакъв. Magari! Magari! Мисля да се връщаме да оставим магаретата и конете. Да, къде има кон? Той май умря. Верно ли? Ми виж кожата му. Айде, накъде? Чакай. Предлагам да потъме по вода, защото е по-лесно. Добре.
Ето от тази река ще преплуваме протока и Протока. оттам до запада и оттам до другия проток. Amazing. Ти ли ще караш? Да. Айде. Здравейте хора, ами на другия ден сме, продължаваме с нашите... Сега ще ходим в пещера, общо взето. И продължаваме същия клип, защото едва ли е станал много дълго до сега. И това е. И продължаваме. Виждаме едни от любимите си хора. Гледай там. Гледай там. Ева. Вижте любимите си хора. Вижте го. Виждам го. Белата е кон. Имаме кончета, ама Не мога го викна. нямаме. Не мога го викна. Нямаме такива стейблс с тях и ги държим в къщата. Имаме и муля. Айде, Здрасти, сега муля. ще ви го покажем. Изчакайте само да се... Добре, айде си ходим в пещерата, хайде. Айде, чакай да го. Какво намерихме? Какво бяхме намерили? Яйце. Намерихме и майншафт. И тук сега ще покажем къде бях аз и Антонио умря. Но аз останах и се бих с едно зомби. Ама без да бия с аз. И от някъде ми падна един крипър на главата. И аз почнах да викам. И тук направих Alt F4. Избегах и после се върнах при него. Тук? И накрая беше убита от скелет. Беше... Да. Не, ето го, чувам го пак. А да умря. Беше с 3 неща, но накрая... Беше с 2 неща, но накрая беше убита от трето. Да. Чай, сега имам дърт. Аз нямам блокчета. Аз имам 100. Аре бе, ще ми фаниш ли блокчето? Ето ще ми вземам. Ето. Ако... Да, няма значение как ги поставих. Уф, върши. И да сега започва търсене на скелети. честове и други пъти. Да. Добре, поне не умри. Боже! Какво да прави? Боже, ще те убия! Боже, ще те убия! Боже! Откъде дойде тази лавата? Какво направи ти? Какво? Пусна се лавата надолу по нас. Не съм ти виновна. Сама се пусна. От небето Сама се падна. пусна, човек. Уф. Ей, комар. Да, това хора не знам дали го видяхте, но вижте какво направих. Тук имаме такива. И да, това го направих. Тук има дъбчичка, но няма значение. Значи enchanting table и го сложи. Вземи го! Окей. То беше златно. То Да, беше просто златно. да. Малко да. Добре, строиме това недър потъла и сега мога говоря, но няма значение. Сега да видим дали ще най-накрая. Хайде. Тун-тун. Да, малко бях объркала блокчетата. Затова Божето вика беше златно, но не го заснех.
Пиглинчо. Гъби. Да, и сега... Ай! Котичкаш, бе. Това точно такива, аз нямам нищо злато. Да. Сега ще намерим злато, стой. Ти ще го купаеш. Да, може би. Тя не е толкова голяма такова. Виж, тя е 3 дървета. То няма повече. Да, чакай да сме падне нещо. Трябва да учим як. Да, влизай, чакай, там аз ще остана. Да, Стига. Любимите ми. Не, нищо. Да, ще ми... Не е такова. Май. Мен тук ще ме издат. Няма. Ще намерим нещо златно. Да, бащен. Amazing. И го сега това, какво е това? Това е такова. Добре, хора, това ще е днешното видео. Намерихме за диаманти, намерихме обсидиан, имаме enchanting table и портал. До който портал имаме бащен. Ще експлорваме, може би, другия епизод. Да. И не знам какво друго ми се свърши нашия този епизод. Че те молите отзад много се радва. И ние така се радваме. И да, това е. Чао, народе. Това е от нас. Чао! Нашата хубава къщичка. Довиждане! Коста ябедни! Добре, браво. Поздрав! Твоята не знам къде е. Ма ще добре от тебе. Ти къде си? Моят рутер е буквално на 10 см от мене. Рутера ме е телела. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me right.